И така, корона кризата не подмина и спорта. В частност ще говорим сега за тениса. COVID-19 се оказа и положителна проба в топ тенисиста на България Григор Димитров. Къде се е заразил обаче? Продължават така интересните информации в тази посока. Заедно сме с колегата, спортният журналист Борислав Орлинов, който е към спортово обектива по канал 3. Боби, здравей! Здрасти! Да започнем с това всъщност как е в Сърбия, има ли епидемична обстановка. Имаше един наистина уникален така, турнир, на който участва и Григор Димитров. Има заразени от щаба на Джокович. Въобще, къде се случи това? Къде сполетя опасния вирус топ тенисиста и други играчи, които участваха на този турнир? От щаба на Григор, освен Григор Димитров, физиотерапевта му Алгис Христов и личният му тенис треньор Крис Грос с положителни проби, а иначе екип на Канал 3 отида отрази първото по рода си издание на Адрия Тур, организиран от Новак Джокович в Белград. И там наистина, когато отидохме, видяхме тотално различен свят от мерките, които бяхме свикнали да бъдат в България. Изобщо, да, турнирният директор там, Джордж Джокович, средния брат на Новак Джокович, беше казал, че са взети необходимите мерки, а те бяха в следното нещо. Да се дават ръкавици на който поиска и маски на който поиска. Иначе той от кадрите се вижда. Над 20 000 човека струпани на едно място след финала, който искаше, може да си отиде на корта. Изобщо горе-долу такива бяха мерките. Напълно логично, че имаше и критики и че в крайна сметка и доста от играчите не виждам никой да е през седалка, не виждам никой да спазва отстояние, така че там по-скоро казаха, излизаме без маски. Пък каквото стане, но се видя, че с този вирус трябва да се научим да живеем. Трябва да се научим да живеем. И аз направих едно интервю ексклюзивно за канал 3 с Горан Иванишевич, бившия номер 1 хърватската легенда, настоящ треньор на Новак Джокович. И аз го попитах, не се ли притеснявате, че мерките не са достатъчно строги, така да се каже. И той каза, не искам да покажем едно лице на Сърбия, изобщо на Балканите, че, цитирам го, с усмивка можем да победим коронавируса. Усмивката явно не е била толкова блестяща, тъй като резултатите са на лице и те са много притеснителни. И сега целият свят на тениса, истината е, че не само, че критикуват Новак Джокович, а критикуват и Григор Димитров. Бившата номер 1, Крис Евърт, Ник Кириус, Анди Родик, друг бивш номер 1. Много иронично се изказа по темата, като каза, оказа се, че май е имало пандемия от коронавирус. Резултатите са такива. Добре, как си го обясняваш всичко това, което виждаме? Прегръдки, ръкостискания, никакво отстояние. Това означава ли, че всъщност всеки остава на собствената си съвест как да действа в такава ситуация? Точно такива мерки беше предприел Новак Джокович. Той искаше да докаже, че може да направи един тенис празник и между другото сръбското правителство беше съдействало на световния номер 1, така че да се проведе турнир и да има максимално много фенове, да паднат абсолютно всякакви мерки. Той благодари, разбира се, там и на спортния министър и на всички от правителството, след като това е станало факт. Истината е, че когато в Белград Новак Джокович иска да направи нещо, няма нито институция, нито човек, който да го спре от това да го направи. Още повече, че малко над 6 евро бяха билетите за цяла сесия, не за един матч. И нормално бяха дошли фенове от абсолютно цяла Европа, не само от Балканите. Добре, да отидем сега обаче към ситуацията в България, къде всъщност се е заразил Григор Димитров. Ангел Кунчев, главният здравен инспектор, днес каза, че той е 38-ият случай в Хасково. Нека да го чуем. Да, вярно, благодарение на голямата си популярност. Два дни, понеделник и вторник, минала седмица, той направи доста срещи. Част от тях са с много нисък риск, защото става въпрос за снимане с деца за една-две минути. Повече ме притесняват много тесните му контакти с медиите, с кмета, защото там беше доста по-тесен състав и на закрито контакта. Всички те са поставени под наблюдение, всички те ще бъдат изследвани. Повечето от вашите колеги са поставени под карантина, което никак не им харесва, но ще трябва да спазят. Аз не мисля, че има нещо особено. Не мога да си обясня и тия желания за някакви масови скрининги, за това, че Григор Димитров излязъл положителен, няма никакви основания. Добре, къде можем да допуснем, че Григор е установен първо като контактен? Дали тук в България или там в Белград на турнира?
Според мен най-вероятно е в България това нещо да се случи, тъй като той след първия си матч в Хърватия, тъй като Адрия Тур е серия от мини-турнири, след като приключи този в Белград, следващия беше в Задар и след първия матч на Григор Димитров там срещу Борна Чорич, той се отказа, тъй като каза, че не се е чувствал добре. Първоначално си мислеше, че от преумора, след това обаче се оказа, че е коронавирус. Да, Хасково е една от областите с най-малко заразени в България, но това по никакъв начин не пречи Григор Димитров дори в България да се е заразил, а много по-удобно и изгодно пък е на всички от тенис, той да го направи в България, тъй като така критиките към Новак Джокович няма да бъдат толкова големи. Добре, но все пак има и хора от щаба на Ноле, които са така заразени. Мисля, че негов треньор има. Един от неговите треньори, да, Марко Паники, един от треньорите на Джокович. Но аз съм подготвил също едно видео, да, в което и зрителите ще могат да видят точно как състезателите са си заедно, ходят на дискотеки, на различни заведения и най-вероятно може и от Белград всичко да е започнало, тъй като там беше наистина различен свят. Можем ли да кажем обединени срещу пандемията? Обединени срещу пандемията, сега патещи си заедно от пандемията, да. Добре, нека да видим видеото. Доброто настроение на играчите имаше и различни проявления. Например, шампионът да реши, че трябва да ти прекъсне включването. Иначе битка в Белград имаше и на нежния фронт. Госпожица Лола Астанова срещу Марияна Велювич. Пианистката подгря феновете с музикално шоу, а Марияна Велювич бе в ролята на недостъпна ледена принцеса. В крайна сметка, на фона на несигурна глобална ситуация в спорта, Сърбия показа едно различно лице, а всичко завърши подобаващо с луд купон. Така, тук все още не сме казали корона чао. Говори се даже и за втора вълна. Със сигурност вие и в спорт ще говорите за всичко това, което е предприето. Но искам да те питам тук за това видео. То направо си е за топ обмен, да, където Доминик Тим всъщност ти прекъсва интервюто. Това с Доминик Тим беше много интересна ситуация. След финала на турнира имаше пресконференция и след пресконференцията аз исках да снимам допълнително видео от корта, тъй като вече охраната пускаше там да се случва. Доминик Тим по една или друга причина се беше объркал точно коя официалната медия, която отразява турнира и си помисли, че реално Канал 3 е медията, която държи правата за турнира и трябва да дойде да говори пред нас. Всъщност ние бяхме единствените журналисти на корта, той директно дойде и започнахме да си говорим за представянето му, за това как е участвал. Изведнъж нахълтаха пиарите му, почнаха, нали, да махат с ръце, да прекъсне интервюто. Той изобщо не знаеше какво се случва. Това е истината. Добре се е ориентирал, знае къде да отиде. Знае къде да отиде, да. Да, знае къде ще бъде излъчен на живо и със сигурност ще има отзвук. Добре, на финала всъщност виждаме, че корона кризата в тениса сигурно ще има някакви последствия. Това със сигурност ще даде и отражение на играта, на подготовката на всички тенисисти. Без да бъда песимист, аз смятам, че положителната проба на Григор Димитров ще има много сериозен обществен отзвук в целия свят и може да повлияе дори на календара. Плановете тенис турнирите да започнат в началото на август, да се случи така, че да трябва да закъснеят. Само да те питам неговата реакция в социалните мрежи и това, което някакви тролове пишат в социалните мрежи, че едва ли не някой му е платил, за да излезе с положителна проба. Еми точно на Григор Димитров да се плаща е като тотална глупост наистина, така че 100% не е това причината. Чисто отговорно той е решил да съобщи на всички. Успех, тролове! Да. И привличайте внимание. Добре, благодаря ви. Разбира се, истинските неща се случват, когато разговорът е пълноценен. Благодаря на колегата от спорта. Сега отиваме към реклами.